В следващото видео искам да ви разкажа за един супер интересен бленд на дотера, наречен Шинрин Йоко или горско къпане, горска баня. Това идва от японски. На мен лично ми беше много интересно да прочета доста неща, свързани с Шинрин Йоко. Ето да видите една японска поговорка. Планините не се ценят, защото са високи, а защото имат дървета. Това сигурно ви е познато. Това е таблицата за уелнес на дотера. Предполагам, че никой не спори с тази таблица. Ако не сте я виждали, тогава за първи път я виждате. На основата е здравословно хранене и храносмилане, физическа активност и метаболизъм, почивка и регулиране на стреса, намаляване на токсичността. Това всичкото е свързано с нашия начин на живот. Отгоре има грижа вече за здравето, което е информираност, прилична грижа и проактивна грижа за здравето, които са така отгоре на таблицата. Днес ние, за което ще говорим, е основно почивка и регулиране на стреса. Нещо, което повечето от нас не знаят как да го правят. Това е нещо, което не ни учат и в училище. И така, да започнем. В това видео ще говорим за това какво е горското къпане, ползите от здравето от горското къпане и как да се насладим на подобно изживяване и не винаги е необходима гора за това. И ще откриете трите прости стъпки на Шинрин Йоко и между другото това са големи проучвания, това е направо цяла наука, разработена, има и книги, които може да прочетете в тази сфера. И така, какво е Шинрин Йоко? Известен е също като горско къпане. Това е практика на ходене през гората без дестинация. По време на тази практика е важно да поддържате чувство на удивление за околната среда. Все едно да си спомняте какво значи да си млад или да си дете в някаква нова среда. Високите дървета са вълнуващи, да гледате клончета, носещи се надолу по потока, да се наслаждавате на насекоми по клоните, да се очаровате от всяко нещо. Въобще, защото да си в гората е толкова успокояващо. Може да си зададем този въпрос. Как променя гората нашето мислене? Може ли нейното въздействие върху човешката физиология да бъде научно измерено? През 70-те години на миналия век, когато и аз съм родена, Японската агенция по горите въвежда национална здравна програма за Шинрин Йоко или горско къпане. Тогава научната оценка на ползите от това горско къпане била все още предизвикателство. Но през 2004 година Японското дружество по горска терапия, представете си, има Японско дружество по горска терапия, е основано за базирани възоснова на доказателства, здравни изследвания, относно горското къпане. Множество проучвания от тогава потвърждават значителното му положително въздействие върху здравето и благосостоянието на участниците. Въобще на човек. И така, в днешния забързан свят повечето от хората не успяват въобще да стигнат до гората. Предполага се, че до 2050 година 66% от световното население ще живее в градовете. Представете си, че още през 1992 година е имало проучване, което показва, че 93% от американците че американците прекарват 93% от времето си на затворено. Като казвам на затворено, това не значи, че през останалите 7% от времето си те са в гората, ами че са просто на открито в града. Това е 92 година. И това са за американците. А до 2050 година се предвижда 66% от световното население да живее в градовете. Ето защо дори най-големите градове включват паркове, зелени площи и въобще се опитват да вкарат повече зеленина по оживените улици. Изследвания на международния журнал
на здравеопазване на околната среда установява, че прекарването на време в градски парк влияе положително на благосостоянието. Отвъд градските паркове е установено, че задълбочената практика на горско къпване понижава кръвното налягане и регулира сърдечната честота и хормоните. Само 10 до 20 минути на открито дневно са свързани с повишено благосъстояние и намален стрес. По същество, този продукт сега в момента, който аз ще ви представя, отговаря на нуждите от зелено пространство, там където такова не съществува или е трудно да се намери. Защо? Нека да видим малко повече интересна информация. Окей. Тук ви показвам от едно изследване, резултатите от едно проучване, в което ни разказаха на един от конвеншените, вече дори не си спомням на кой от конвеншените, взимат хора в Токио, които работят на едно и също място, само че част от хората се връщат, всъщност всичките хора ги взимат и ги вкарват в хотелска стая, част от хората в хотелската стая им дифузират шинриньоко или всъщност дифузират им етерични масла, свързани с гората. И нали, тапетите са направени като гора, пуска им се музика като гора. Другите просто си лягат в хотел. И така, резултатите са просто невероятни. След една нощ с дифузията на този бленд, средните нива на кортизол са били значително по-ниски от средната норма. След 3 нощи на използването на този бленд, ароматно става въпрос чрез дифузия, средните нива на кортизол са били значително по-ниски от нормалните. Няколко от участниците са показали положителни промени в биомаркерите, свързани с здравословен възпалителен отговор в белия дроб. След малко ще говорим за това. Няколко участниците са показали повишена функция и брой естествени клетки убийци. Клетките убийци са стражи на имунната система, които обикалят в тялото и търсят заразени и ракови клетки. Като цяло, показанията на кръвното налягане сутрин след приложението на шинриньоко намаляват спрямо контролната група. Систолното кръвно налягане пада с 30 пункта, диастолното кръвно налягане пада с 24 пункта, пулсът пада с 10 точки, сутрешните нива на кортизол спадат от 23.9 на 14.5. Това е 40% спад на кортизола. Увеличаване на броя на лимфоцитите от 2870 на 3347, което е 15% увеличение на лимфоцитите. Всъщност, лимфоцитите са кръвни клетки, които осигуряват имунната защита на човешкия организъм срещу различни патогени. Те са всъщност част от белите кръвни телца, които са известни като левкоцити, които са отговорни за защитата на организма от инфекции и болести. По тази причина всъщност нивата на лимфоцитите в тялото могат да разкрият състоянието на имунната система. Затова са много важно тяхното ниво да се покачва. Броят на естествените клетки убийци са увеличили от 253 на 402, което е увеличение с 59%, което е невероятно. Когато са дифузирали горските етерични масла в въздуха през нощта. Какво значи? Има 3 прости стъпки на самото горско къпане, ако наистина можете да се стигнете до гората. Първото е след като откриете тихо кътче сред природата, има 3 лесни стъпки за това горско къпане. И така, първата стъпка е да се откъснете от ежедневието си. Не е нужно да оставяте телефона у дома, но поне да го поставите на тих, безшумен режим, за да не пречи на времето, което вече сте си отдали за природата. Ако сте с приятели, вървете тихо, без да говорите много. Това време сред природата не е поход. Трябва да участвате в това горско скитане, нещо, което супер рядко правим в нашия съвременен живот. Това е първата стъпка. Втората стъпка включва дълбоко дишане и свързване с природата. Докато дишате, тялото ви ще се отпусне и можете да правите това, докато стоите, седите, ходите или лежите. Наблюдавайте за обикалящата ви среда, като се съсредоточавате върху някои листа, птици, насекоми. Обръщате им внимание.
След това, включете и другите си сетива. Опитайте се да слушате птича песен, течаща вода или вятъра в гората. Обърнете внимание на ароматите на иглолистните дървета, обърнете внимание на почвата, почувствайте текстурата на дървесната кора, потопете пръстите на ръцете или на краката си в хладка струя вода или докоснете някой камък, за да усетите по-студената му температура. Общувайте с някое дърво, също е част от така върхната точка на горското къпане. Третата стъпка е преходът обратно към всекидневния живот. За тази част от практиката помислете какво ще вземете със себе си от времето си в гората. Независимо дали става въпрос за рецитиране на нещо, на някой любим пасаж от книга, стихотворение и така нататък, или да кажете някоя песен, да изпеете някоя песен или да медитирате в природата, намерете начин да създадете връзка между вашето горско преживяване и ежедневния живот. Мисъл, може да си зададете някаква котва. От съществено значение е да имате смислено връзка обратно към ежедневната си рутина. Защо? Защото когато се върнете към този ритуал, вие може по инерция да се върнете обратно, все едно сте в гората, да пресъздадете това преживяване. И това, което дотера всъщност правят, създават този аромат, който вие може да вкарате в къщи. Но дори да не успеете да стигнете до гора, просто направете това нещо с Шинрин Йоко, този бленд от етерични масла, който дифузирайте през деня и през нощта, и особено през нощта, докато спите. И така, Forest Bathing, това е горска баня, е създаден от доктор Дейвид Хил, който не го познава. Той е един от основателите на Дотера и има невероятен аромат, история и въобще цел зад него. Дотера разработва този бленд от етерични масла с същите естествени химични съставки, наречени фитонциди, открити в горския въздух. Фитонцидите са част от плътната система на дървото и включват лимонен, алфа-пинен и бета-пинен. Например, игличките на бора и кората му отделят етерично масло, което съдържа фитонциди. Това са естествени отрови, които растенията освобождават, за да се защитават. Те са изключително полезни за хората и имат способността да потискат растежа на гъбички, бактерии и вируси, подобни на антибиотиците. Изработен е с този бленд, има предвид, и с работен с най-голяма грижа, така че да има хармонична комбинация от внимателно подбрани екстракти, като вътре има лимон, магнолия, пачули, сибирска ела, кипарис, хиноки, който е типично японско дърво, грейпфрут, кардамон, гераниум и петигрейн, който има така лимонен аромат. Шинрин Йоко се предлага както в 15 мл бутилка, така и в ролер, който просто може да се маже на китките и тук отдолу зад ушите и въобще да се използва като парфюм. И 15 мл, който да се слага директно в дифузера и да се дифузира. И няма смисъл да задаваме много въпроси, може веднага да видим как той ще ни се отрази на настроението, на нивата на кортизола и така нататък. Така че благодаря ви много, че ме слушахте. Ето тук има вече едно малко заключение за това, защо да използваме Шинрин Йоко, за да култивираме идеално пространство за медитация, за писане, въобще за нещо свързано с творчеството, за натоварените дни, когато гората е извън обсег. Просто да си нанесем от нежната есенция на Дотера Touch и когато градския живот ви откъсне от естествения свят, разчитайте на Шинрин Йоко да успокои ума ви от ежедневните разсейвания. Благодаря ви много, че бяхте с мен и че ме чухте. Аз съм си сложила тук отзад една снимка на конвенцията в Италия. Имаше цяла стая
в която можеше така да се влезе и там прожектираха гора и имаше звуци на гора и естествено дифузираха Шинрин Йоко и просто можеше да легнем там на естествената, то всъщност беше такава като тревичка направена долу на пода, бяха сложили камъни, листа и така нататък. Беше просто приказка. Наистина преживяването е невероятно, такова се едно.